happy guys, не съм качвала пикове от доста време, просто защото не съм по-моя месец и нямам никакво време заради работа да снимам или как ми обработвам. Но днес имам учен ден и реших да заменя късикенти и просто сега ще ходя към автогарата. Blood. She
was carried up into the clouds high above.